отци и братя и сестри в Господа, днес, Разпети петък, послужихме уникалното богослужение, което е постановено от Светата ни църква. Уникално казвам, защото знаете, че през тази седмица всички богослужения са съпроводени и определени според библейските евангелски събития. Събития, които, начевайки от последованията на жениха, в великите дни на тази седмица наречена Страстна, седмицата на Христовите страдания. Произхождащо от старобългарския ни език, страст означава страдание. Нарочно го уточнявам, защото да не си помисли някой да го сравни с похотите човешки. Страдания, които се преживяваме всяка година, са проводени с юдовото предателство, заговора, който тайния заговор с юдейския Синедрион, установяването на Светата Евхаристия в Сионската горница, там, където Господ установи, която изпълняваме и до днес, Светата Евхаристия. И вчера и днес чухме евангелските събития, които прочетахме от Амвона, които включват горещите слова на нашия Господ Исус Христос в Гециманската градина. За юдовото предателство вече казах. Нашия Господ, знаейки какво ще се случи, Той през цялото време говореше на своите ученици. Те не искаха да повярват, защото бе трудно за вярване царя на царете, господаря на господарите, твореца на всичко видимо и невидимо, земно и небесно, всеподателя на живота. Те не повярваха, че може този същия, който постоянно ни убива с божествената благодат и любов, може да понесе толкова голяма и пълна и най-голямата неправда, извършена в цялата история на нашия човешки род. Господ, който за нас, човеците, отново трябваше, като пострада, да посади дървото на живота, което бе отнето в градината в Едем по времето на грехопадението. Дървото райско биде отнето заради нашето човешко грехопадение. И не се намери нито един, и не можеше да се намери нито на небето, нито на земята, освен Господа на славата, да понесе страданията, поруганията, всичко това, което чухме в страдалните части на Евангелията, които през тези 2 дни всички ние съпреживяваме.
Велики са Божиите съдби. Велик е Божия промисъл за нашето спасение. Велико е всичко, което Господ пожела да извърши за нас. Така премъдро, че небесата в своята божествена слава замълчаха, като видяха какво се случи в уния дни. Дори и небесните тела, слънцето скри светлината си от 6 до 9 час във времето на нашето изкупление. Земята се разтресе, разпукаха се скалите, настана пълен мрак. Завесата в Йерусалимския храм между светая и светая светих се раздра отгоре до долу. Нямаше вече преграда за нас, човеците, защото дойде и си извърши изкуплението. Пълноценно, без никакъв недостатък. Множество гробове се разтвориха и старозаветните свети и праведници, които бяха в лоното Аврамово, възкръснаха и се явиха в светия град след възкресението. Това ни разказва едно от Евангелията, свети апостол и евангелист Матей. Онзи човек, който бе по чуден начин призван от Господа на славата, изостави митницата в града, в който събираше митата, и тръгна след Господа. Това всичко се случи пред множество народи, не само юдеи, а целия свят, защото тогава бе прието по обичай на старозаветната Пасха Йерусалим да бъде посещаван от всичките народи. И не случайно великия Божи промисъл бе не само за юдеите, а за всички народи по света. Божията светлина на нашето спасение огрява този непрогледен мрак, когато си извърши изкуплението. Когато стана отварянето и раздирането на завесата, за която говорех между светая и светая свети. И за нас Господ стана светлина за нашите сърца, за нашите души. Той ни огря, за да получим спасение не само на този свят, а във вечността. Вечен свят да пребъдваме в тази святост, в която ние самите я бяхме изгубили в мига на грехопадението, в градината в Еден, за която вече говорих. И ето отново, винаги, гледайки към Голгота, това дърво на живота, което посади нашия Господ,
и го поля със собствената си божествена кръв. Изяда до край. И ето ние, които видяхме всичко това, безкрайно и винаги трябва да благодарим Господу. И от трънения венец, който му сложиха синовете Израилеви, заедно с безбожните езичници, ние винаги да полагаме венеца на славата, божествената слава, със същия този трънен венец, който се превърна в най-красивото дърво на живота. Най-красивото, което никой художник не може да изобрази. Красотата на нашия Господ, поставен между небето и земята. Господа на славата. От двете страни двама разбойника. Единия, който се покая в последния миг на своя живот, а другия, който презря покуди Господа. Това никак не е случайно. Божествено, истинно и велико. С това Господ ни показа, че няма граници на покаянието. Граници има само тогава, когато човек не благоволи към Господа. И великият апостол на народите, свети апостол Павел, казва: внимавайте, братя, да не би някой от вас да презре това велико спасение, което веднъж извършено и завинаги. Говорейки за евреите, които водени от Моисея в пустинята, те чуваха Божия глас. Глас. Всички чуха този глас. И всички ядаха от маната, но не всички се спасиха. Защото закоравиха сърцата си. И ние трябва да внимаваме, всеки един от нас, да бдим винаги, по всяко време, да не закоравим сърцата си. Защото врага на човешкия род, лукавия, клеветника, противника на всяко спасение, дявола, се стреми това да направи. Да предизвика съмнение, подозрение, възгордяване и закоравяване на човешките сърца. Тук трябва да бъдем внимателни. И този разпети петък трябва да бъде винаги в нашите сърца. Веднага някои биха ме упрекнали и биха си казали в ума си: защо
отеца от Амвона говори толкова много за разпет и петък. В този ден е отваряне на нашите сърца към Господа на славата. Дълбок, вътрешен, много дълбок размисъл, анализ за нашите грехове, за нашето грехопадение. Защото, както чухме днес от старозаветните писания, свети пророк Исаия, тази книга и особено глава 53 на тази пророческа книга е старозаветно Евангелие. Там всичко, дадено му от Бога, този същият пророк, свети пророк Исаия, когато юдеите го прерязаха с трион, той разкри тази божествена слава за нашето спасение. И чрез раните на Господ Исус Христос, на кръста Господен, ние се изцелихме. Не само телесно, а и духовно. Духовното изцеление е изключително. То е за всеки човек, който поиска да се спаси. Няма ограничение. Няма ограничение нито в народност, нито в бит, нито в културни, етнически и всичко останало, което раздиря света и в момента. Само дървото на живота, кръста Господен, е в състояние да ни излекува от всяка болест, от всяка немощ, от всяко страдание. И всичко, което проистича най-вече от духовните болести, които са най-трудно за лечение. Всички знаем, защото те са дълбоки, най-трудни за откриване. Но Бог открива всичко в нашите сърца, в нашите души. Той хлопа всеки ден, всеки час, всеки миг на всяко човешко сърце. Ето стоя пред вратата, казва Господ, и хлопам, и който чуе гласът ми, да отвори. Вратата е човешкото сърце. На тази врата отвън няма дръжка. Забелязали сте всички иконата, която отразява това дълбоко Божие премъдро и толкова просто за разбиране. Няма дръжка, защото Господ на никого насила няма да приложи дори ни една йота. Човешкото благоволение, благодата не идва с насилие. Човешката воля, която
Господ ни е дал в нашия Божия образ. Божия образ в нас. Едно от трите неща. Чувства, разум и воля. И волята на всеки човек, ако се превърне в благоволение, да възлюбим Господа на славата. Ние ще имаме тази благодат. Затова ангелския хор в полето на овчарите Бета Сахур край Витлеем възпяваше: слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Благоволението е във всеки един от нас възможно. Без насилие, без употреба на каквато и да било манипулация. Защото ако виждаме в съвременния ни свят толкова много насилие, толкова много неправда, толкова много скръб, толкова много войни, безпощадни, жестоки. И няма човек, който да не е видял тази неправда. И всичко това, което се случва поради голямото поражение на греховността. Тази дълбока духовна болест, наречена грех. Това падение, което на целия човешки род, още от градината от Едем до днес. Но лечението е това вечно спасение чрез дървото на живота. Господ и Бог наш. Той за нас е всичко. За всеки един от нас. Вседесъщ, всемогъщ, любящ, благославящ, благодетелен във всяко едно време, допускайки множество изпитания с нас, човеците, заради нашата греховна природа. Поражението на нашата човешка природа, по-точно казано, заради грехопадението. Ето това, брати и сестри, е великата Божия премъдрост, в която ние всеки ден, всеки миг трябва да благодарим на Господа, на славата. Защото получихме съвършеното спасение. Нека и този разпети петък и тази година да бъде благодатен за всичко това, което преживяваме и понасяйки дори една частица от страданията Христови. Нека да се молим и за близките ни, и за заблудените. Те не са малко. За тези, които търсят истината в друга посока. За тези, които не искат да потърсят истина.
Дано Господ ги обърне тях. Ние призвани за мира Божий. Ние чухме в Евангелието от свети Богослов и апостол Йоанн: в мир ви оставям, мир ви давам, да не се обои сърцето ви. Нека този Божий мир, не за мира, който е прииначен. Много често се използва тази дума в света. Във всичко. А истинския Божий мир, истинската Божия благодат, това е, брати и сестри, Разпети петък. Ние ще продължим и тази вечер с богослужението, което предстои. То също е по определено последование. Уникално. Както и другите през тази седмица. Велики и Разпети петък. Затова нека в този ден дълбоко и дълбоко за всичките тези неща дълбоко да самите ние да възприемем все нови и нови неща, които Господ ни разкрива. Затова заповядайте всички да участваме молитвено и съпричастно и на следващото богослужение тази вечер. Някъде към 6:30 ще започне подготовката и, разбира се, пак казвам, което казах преди малко, службата е уникална. Дано с тези думи, тези слова, дано частица съм допренесъл за тази служба в Богу, за всеки един. Повярвайте ми, всичко, което го правя за Божия прослава. Осъзнавайки нашите човешки слабости, немощи, изпитания, страдания и всичко. Нека Господ да бъде с всички нас по Неговата велика благодат и тази божествена любов на Бога Отца и общението със Светия Дух да бъде с всички нас. Амин.